Здравейте, деца! Днес сме на Гролин Гарден. Ето тук е моята братовчетка. Казай здравей на децата. Здравей! И ето тук е моята Гарден. Аз вече го играях и трябва да го вземам. И да го слагам е тук. И ето отива да го кази. И да го вземам. И аз нямам друг. Какво правиш? Ива. Махай са винага. Та моето място. Ай сега. Ми взимай го! Ми да, взимай го! Благодаря. Сега имам 30 трябва. Отивате. Те. Бързо. О, виж какво е това. Бързо! Бързо. Ива, къде е? Флора, какво прави тук? Ето е. Ехо. О, да се прави паркур. Паркур. Сега нямам глава. И ми показа нещо. Какво е това? Казай на коментарите. Какво прави, бе? Чакай. Какво правиш, бе?